Така, здравейте хора, ние ще направим едно клипче Агарио срещу Слитър.io. Ще видим, ще направим един тест, коя игра е по-добра. Долу в описанието ще има линк за Слитър.io и за Агарио, но може просто да напишете slither.io или agar.io. Така, първо ще започнем от Агарио, да направим ви 3 игри и да, това. Може да коментирате долу, ако искате още такива подобни клипчета. Ще направя и извинете, че отдавна не съм качвал заради по-големи. Така. В Агарио събирате точки и ставате на там. Ставате големи, ядете другите хора. Ако изядете някой, естествено ставате по-голям и има топ 10 там класация, лидерборд. И там може да се класирате и така да справите рекорд, колко големи сте станали. И мен ме изядоха. Ще повторям още един път. Ето тук може да си направите настройките. Ето сега аз в момента играя в Европа и не знам защо ми идва тук. И това не знам за какво е, затова няма да го барам. Скиптат, това да го няма. Това не знам какво е. Да си медала са хората и ти да няма скинове. Да, тия топчета да са бели и това да е черно вместо бяло. И ето тук FIFA, Teams, Experimental, Party. Ето, например, ще влезем по едно от всичко. Първо ще влезнем в Party и после в другите. Партито е също, сам де тук има ботове. Може да играете с приятели, може да му кажете това нещо като подобно на IP. Може да му го кажете двамата да си играете или там колкото сте. Така, с Space може да се разделите на две части. С W или там както му викате. Ето така мятате, сега ще покажа. Ето това, например, ето това са ботове. Натискате това W и ви изстрелва малки топчета и така му давате на другите хора. И много не се доверявайте на тези деца, казват им. Много често може да ме виждате с това име. Така. Още какво? Това ще е сам. Айде да видим докъде ще стигнем. Ако ме излизат, веднага преминаваме към Слитър.io. Както казах, долу в описанието ще са линковете на двете игри. Може да подсъкате и двете са яки. И той не успя да го целя. Изядох го. И така може да си играете с приятели и да кажете, виж, аз съм много добър и така. И изядохме. Така, преминаваме към Слитър.io. Така, същата игра, но тук, така сега заредим. Подобно на Агарио, но така, ти тук си една змия. И каква е целта? Целта е да ядеш ето тези, да ставаш по-дълга и трябва да караш хората така да се бутнат в тебе. Ако се бутнат, може да им задеш частите и те умират. Но не ви дава направо така и просто им излизат кръгчета, такива неща. А когато ти се бутнеш в тях, умираш и те могат да ти зададат това цялата част. Като натисните 10 бутон, като го задържите, имате някакъв спид. Той ви харчи от тази маса. И ето отдолу, там гледате как ви изчезва масата. Ето са, даже ако успея той да се бутне в мене и не. Ето, аз ставам на някакви топчета и те почват веднага да ме ядат
и така ставате по-големи. Така, вие може да определите кой е винъра от тези две игри. Аз просто ви ги показвам. Пък вие кажете в коментарите коя игра е по-добра и коя игра повече ви харесва. Аз няма да кажа. Айде, ако ме зададат пак, ще свършва клипа. Защото така. Естествено, не забравяйте да се абонирате за мене, да харесате клипа, да оставите едно коментарче. И естествено, както казах, може да оставите един коментар, да кажете коя игра повече ви харесва. Как се глишнах. И ето така мога да проверяте дали сте много дълги. Ако не може да стигнете опашката, значи не сте прекалено дълги. Ето аз я стигам. Така, още какво да обясня. Ето това е лидерборда, като на Гарио. Съм дето с десен бутон имате някакъв спид. Опа. Дай да го издадем и ще се опитам да изям това. Пък да видим какво ще направя. Не, така. Това ще е за клипа, хора, и чао.